I met this 6-year-old child with this blank, pale, emotionless face, the blackest eyes, the devil's eyes. Три шестици, трайте, защото жените ви правим вдовици. В мрака виждат се кървавите ми зеници. Ей смешници, наредете се в редици. Били сте трападжи, ама майче сте певици. Физнални от такива аматори, вие сте кучета, ние трезори. Аз си трайкам, той говори и накрая ще се моли като курва, но в блатото ще те фърля. Имам си лоялна мацка и смърт за всяка мърло. Тия момчета заебати режисьорите, карват се във филми, но са им трудни ролите. Трябва да се борите, трябва да се морите, а не с фейк на гласа да седате и да спорите. Ей палак, какво ще спориш? Тук сме спорим, бей ти се молиш, защото малка мишка си и малка путка си. Знам, че се тревожиш. Гроба сам си робиш, кръста сам си носиш. Каквото посееш, това ще ядееш, сам избираш какво да сториш. Опитвам да бъда спокоен, параноята пак ме гони. Инкогнито движа, защото не искаме виждат в синьо гарсони. Тъмните улици, старите лампи, сенки от зовешите клони. Писна ми този живот да се махна, време е точно като Бони. Камето как ме надъхва, вервай ми, това е цикъл порочен. А тея, деца ти братчета от тех, първи ще бъдеш посочен и слушайте шматчици. Идея си немате какво е наистина дъното. Преди да излезеш, ножа си вземеш, да това да е първото. Това сте гледали само по клипчета, шо сте залухави типчета, зад маските плахи лица, в неизправните квли се кипчета. Във филмчета излишни се вкарват, защото живота им скучен е. Подражават на западни ценности, а тука ги гърбат като кучета. На малките мърши им влизам под кожно, направо безбожно манипулирам, това е нарочно. Ако е просто да правим го сложно, ти в нета коментарчета пишеш, аз си ги шия, това е тревожно. Пуша и гледам си Витоша плана, кроя да живеем заможното.